Здравейте, в днешният епизод ще ви покажа една доста интересна лютеница, която може да приготвите в домашни условия, без ако нямате село, в което може да варите по цял ден. Има естествено някои недостатъци, като тази рецепта ми я даде майка ми с нейни приятелки, доста често я приготвят по този начин, защото е доста елементарно, няма предварително запичане на чушките, няма белене на домати, просто всичко се нарязва и се пече в фурната. Като идеята е да се изпари цялата вода, което става доста бавно, отнема 3-4 часа целият процес, като накрая просто се пасира с пасатор или на блендер, след което се пълни по буркани, бурканите се подваряват около 10 на минутки. Недостатъкът е, че ако нямате достатъчно голям съд, може да направите количество, поне аз успях да направя количество, което в крайният продукт ми беше около 1,7 кг готова лютеница, което са 5 от тези големите бурканчета по 380 грама излязоха. Тоест си губите около 4 часа само за 5 бурканчета. Но пък ако имате достатъчно дълбока тава, в която може да направите пълна доза, ще излязат доста буркани. Така че вие сами може да си прецените, но в крайна сметка това е в домашни условия, не е навънка на огън, нямаме кой знае колко пространство, така че вижте за какво става въпрос и ако ви допадне, може да пробвате и да ми оставите коментар отдолу как се е получило. Като нещо, което искам да добавя е, записвам това интро вече след като направих лютеницата, като в клипа спазвам дословно рецептата на майка ми, но на мен ми се струва прекалено сладка и прекалено солена, затова долу в описанието на клипа съм променил стойностите и съм ги направил по мой вкус с по-малко захар и по-малко сол. Винаги може да добавите в края, когато вече лютеницата е готова, още малко сол, така че в началото не бързайте да прибавите твърде много сол. Аз направих тази грешка и след това ми беше малко по-солена лютеницата. Та, нека да видите продуктите и какво следва след това. За лютеницата ще ни трябват следните продукти, като точните грамажи може да намерите долу в описанието на клипа. Но домати, като съм избрал консервени, които са доста по-дребни, по-евтини са и имат по-малко семки, по-малко течност в тях. Това ще улесни извирането на излишната вода. 1-2 глави лук, чесън, около половин глава. В случая правя по-малка доза, тъй като нямам достатъчно голяма и висока тава, за да направя цяла доза. 2-3 моркова, един голям пътладжан, естествено чушки и 1-2 люти чушки, ако искате да е малко по-пикантна. Като за овкусяването ще ни трябват олио, оцет, сол, черен пипер, малко кимьон, като солта ще прибавя по-голямата част в началото, за да се готви с зеленчуците, като накрая вече, ако трябва, ще добавя още малко да довкуся самата лютеница. Черният пипер и кимьон също ще са в края. И захар. Ако искате да не добавяте захар, за да не вкачвате излишно калорийността на лютеницата, може да пропуснете захарта, но тъй като има оцет и домати, ще има доста по-кисел вкус, може би, лютеницата. За сметка на това пък морковите вкарват малко сладост, но може да не е достатъчна. Така че аз предпочитам да добавя малко захар. Като започвам с нарязването на пътладжана, ще го осоля, за да може да си пусне малко от горчилката. След което почиствам всички зеленчуци, нарязвам ги супер на едро и направо ги хвърлям в тавата, в която ще ги пека. Естествено е хубаво зеленчуците да са добре почистени и измити. Рязвам го на доста едри парчета. Сега с 1-2 щипки сол ще го овъргарям, за да може да си пусне, както казах, горчивината. И го оставям настрани. След като почистя лука от люспите, го нарязвам на 2/3. Така иначе лютеницата ще се готви около 3-4 часа във фурната и ще има възможност почти да се пюрира за това време зеленчука.
Най-лесният начин да почистите чесъна е като просто го натиснете с ножа. След това люспата се отделя много лесно. Прерязвам и чесъна на едро и го прибавям към лука. Почиствам доматите от дръжките и ги прерязвам на едро също. След като приключих с доматите, продължавам с морковите, като ако ги измиете много добре, може и да пропуснете беленето. В случая морковата е най-твърдият зеленчук и може би лука, но него го нарязахме доста по-наситно. Затова с морковите може малко по-надребно да ги направите, за да е по-лесно после да се пасират. Почиствам чушките от семките. Ако не обичате люто, естествено може да ги пропуснете, или пък ако обичате много люто, може да сложите повече и ще се получи една много приятна лютивка. Сега остана да си измия и тези чушки, да ги почистя от семките и дръжките, нарязвам ги на едро и също при доматите. Ако ви се случи подобна чушка, не я изхвърляйте, ако не е изцяло муклясала и умекнала, просто я изрежете много добре и останалата част може да се използва. Един от най-лесните начини да се изкара дръжката на чушката е като натиснете навътре, след което издърпвате и тя излиза почти изцяло с семките. И така докато приключа с всички чушки. След като съм приключил с чушките, остава само да си отседя пътладжана. Ето виждате каква чернилка изтича. И прибавям го към зеленчука, вкусявам с всичко, умесвам добре, покривам с фолио и мятаме във фурната, която вече загрявам на около 180 градуса. Както виждате, количеството е доста голямо, затова е хубаво тавата да е с по-висок борд, тъй като след като ги вкараме във фурната, те ще пуснат доста вода самите зеленчуци и има опасност при варенето малко да ви изпръска. За да ги увъртя по-лесно, ще отделя част от тях. Пръсвам със солта и захарта. Добавям и олиото, както и оцета. Като ако имате бяло вино, може да прибавите 50-60 мл бяло вино. В случая нямам вкъщи, така че го пропускам. Както казах, черния пипер и кимиона оставям за накрая вече да вкусим готовата лютеница. След като валях всичко добре с подправките и вкусяването, слагам фолиото. Като вкарвам и поставям таймер за 1 час, като на всеки 1 час ще махам фолиото, разбърквам малко зеленчуците и го връщам.
Като накрая, ако все още има доста вода, ще махна фолиото изцяло и ще ги пека около 30-40 минути без фолиото. Общото време може би ще отиде около 3 часа. Надупчвам фолиото, за да може да излиза парата и мятам във фурната. След около 1 час, както виждате, все още няма голяма промяна, въпреки че зеленчуците са започнали да пускат доста от водата си. Поразбърквам ги леко и ги връщам отново във фурната, като мисля да я позасиля поне на 220 градуса, за да може да забързаме малко процеса. След още 1 час вече зеленчуците са почти сготвени и ароматът вече много наподобява на готова лютеница, само че, както виждате, има още доста течност, която трябва да се изпари, иначе лютеницата ни ще прилича по-скоро на сос, след като я пасирахме, отколкото на истинска лютеница. Затова сега връщам и продължавам да пека, докато цялата вода се изпари. Мисля, че зеленчуците вече са готови. Останали са почти изцяло на мазнина. По-голямата част от течността се изпарила. Тук оставям ги така 2 минутки да отвърнат, просто да не са все още врящи. През което време си подготвям блендера. В принцип може да се пасират с пасатор, но тъй като моят малко сдаде багажа, ще ги пасирам в блендер. След което пълня по буркани и ще подварим бурканчетата за около 10 минути. Преди да я смеля, прибавям черният пипер и малко кимьон. Като ако не харесвате ароматът на кимьон, може естествено да го пропуснете. Някои хора добавят дори канела. След като смеля, ще опитам, за да видя дали и солта е достатъчна. След като и втората част е смляна, вмесвам всичко в купата, ще опитам да видя как е на сол и на подправки. Ако трябва, ще добавя нещо, ако не, започвам да пълня в бурканчетата. Както ви казах и в началото, бурканчетата трябва да са идеално чисти, добре измити, дори ако искате да сте на 100% сигурни, че няма да ви се развали лютеницата след като я напълните, е да ги изварите във вряла вода или в печката на 100 градуса, просто да ги поддържите няколко минути. Включително и капачките трябва да са много добре почистени. След като това е направено, трябва да се напълнят бурканите, като най-лесно за мен това става с сладкарски пош. Или ако имате някаква достатъчно широка фуния, може да използвате нея.
Стана ми малко за дегустация тази вечер. Както виждате, гъстотата е отлична. Ако я харесвате едросмляна, може да я минете през... в смисъл да не я пасирате, а да я смелите на машинка за кайма или на нещо друго, за да стане по-едра. Следващата стъпка е... Затварям плътно, като свъртия. Стягам, като е хубаво все пак да има възможност и въздуха да излиза. Покривам бурканите с топла вода, за да може да заври все пак по-бързо. Е хубаво естествено да се съобразите бурканите с тенджерата, в случая този е една идея по-висок и не мога да го покрия както трябва. Пускам ги да заврат, като не засилвам прекалено много котлона, за да не почне бурно кипене и да почне да хвърчи вода навсякъде, тъй като нямам по-дълбок съд. След като заври, 10 минутки отмервам, изключвам, отцеждам водата и вадя бурканите да се охлаждат. И сега на следващия ден идва най-добрата част, но преди да дегустираме с филийка хляб и малко сиренце, което ми е любимата комбинация, искам да ви покажа нещо важно. След като лютеницата е изстинала, при натискане на капачките не трябва да се чува звук и да хвътват. Какво имам предвид? Ето това. Тук ви показвам с един празен буркан. Ако се чува този звук, значи не са се заварили добре и има опасност лютеницата ви да се развали. В този случай имате два варианта. Единият е да я приберете в хладилника, другият е да я отворите, да я затворите и да я варите наново, като се надявате този път да ви хванат капачките. Най-вероятно, в смисъл вероятността се е получило това нещо, ако капачките са ви стари и вече уплътненията им не хващат или просто не сте ги затворили много добре. Та сега ще отворя една от лютениците, за да видим все пак какво сме направили. И един друг съвет, който съквартиранта ми Асен. Асен, ако ме гледаш, този съвет е лично към тебе. Той имаше навика винаги като си хапва нещо и примерно буде си сиренце, буде си с хляба нещо, салатка и бърка в лютеницата и на другия ден лютеницата е мухляса в хладилника. Не правете тази грешка. С чиста лъжица вадите, затваряте си буркана и после от чинийката или шоличка си гребете. Защото когато по вилицата или по лъжицата ви има хляб, сирене или нещо друго и влезе в буркана, до 1-2 дни максимум се е развалила. А така може да си я съхранявате и една седмица, че дори повече, без да се развали в хладилника. Определено съм я докарал почти като копешката. А в копешката, както знаем, слагат доста подобрители и вкусители. Тук има само зеленчуци и малко подправки. Ако решите да я опитате, моля ви оставете коментар долу и кажете как се е получило, дали ви е харесала. Не забравяйте да дадете и палец нагоре, абонирайте се за канала и до следващия път.